Какво става, хора? Днес сме се събрали в Cosmos Concept да направим едно ревю на брутално малко наргиленце. То ни беше предоставено директно от Perch Farm. Много сме благодарни за което и имаме възможността днес да ви покажем тази иновация на пазара. Това са нови малки квадратни наргилета, които се произвеждат в Китай. Както забелязвате, дизайна е стемлес, нямат стем, който да слиза надолу във водата и са супер добре представящи се за размера си. Наргилето идва оборудвано с всичко, от което имате нужда. Имате кърпичка в комплекта, която да си почистите наргилето. Идва с резервни уплътнения, с дифузер, който мога да смените. Мога да направите смяна или с дифузер, или без. Наргилето ви позволява да пушите по два различни начина. По традиционния начин, където дръпката си е по-тежка и по-затворена, или дифузера, от който вече е по-отворена дръпката и по-леко се пуши. Така че мога да покрие нуждите на всички любители на наргилета. Точно така, чат. И сега нека се прехвърлим към разглабянето на самото наргиле. Какъв чат е? Просто. Чат Козово! Самото наргиле, което има маласки кетчър и дъното. Дъното идва тук, по този начин. Слагате си го така, взимате водичка. И наливате, като това е индикатора за водата. Взимате горната част, затваряте наргилето и сте готови за пушене. Добре, вече имаме една готова чашка, тя се нагрява. В Cosmos Concept ни направиха бруталния микс Almond Ice Cream с пура и с ром. И мисля, че е време... Звучи много добре. Да. Звучи много добре. Наистина, мисля, че е време... Мисля, че е време да го разпалиш. Крайно време е да го Чисто е пробваме. твоя. Благодаря ти. Благодаря, наистина. Вземаме си едно муштуче. Технически проблеми с муштука. Я да видим сега какво са ни направили. Доста сравнително тиха дръпка има. Харесва ми. Не, самата дръпка е много отворена. Аз лично като фен на отворените дръпки много ми харесва. На пушене е много приятно. Пуши си се наистина без никакъв проблем. Уникално усещане. Длъжни сме да кажем на зрителите, че наргилето, от което пушиме, този Perch Farm Pod, е с дифузер. А този, както излиза от кутията, е без. Имате опцията да си подмените дръпката. Плочката чрез това дали да бъде на дупки или не. И по този начин променяте тежестта на дръпката. Добре. Моля да пробвам. Заповядай. Благодаря. И това, което винаги напомняме, много е важно да се хидратирате, когато пушите. Затова и ние сме си взели тук една водичка. Имаме си... Благодаря, так бях ожеднял. Даже една готова за теб. Благодаря много. Благодаря. Задължително хора, когато пушите наргилета, да оставим тук да напречим ревюто.
хидратирайте се. Да, Важно да. е. Все пак, В Cosmos Concept имат много яка машина за газирана вода. Брутално е. все пак имайте предвид, че да пушите тютюн от наргиле не е също като да пушите тютюн от цигари, от лула или от някакъв друг вид средство за пушене, Ще го дигна, понеже има малко жега. тъй като тютюнът тук е напоен с меласа. О, какъв брутален пърч. Пърджа е един път. Майко. Със сигурност наргилето, както се казва, live up to his name. Буквално. Пърч фам и пърджа е брутален. Уникален. Какво ще кажеш за микса? Много е добър. Микса е топа на топа. В Космос концепт Няма слава. няма слава. Така е. Буквално няма слава. Това ще мине ли при мене? Заповядай. Да видим сега тук това хубаво наргиленце как се пуши. Ще кажеш първи наблюдения, дръпки, мръпки. Това е просто наргиленцето, е брутално компактно. Може да си го фърляте, може да си играете. Цъкате си го, Мартине, какво правиш, бе? Да си го хвърляте, Защо не фана? Брат, наргата, брат. Защо? няма страшно, това е пърч фам, той е изключително здраво наргиле. Държи на всичко. Може да го изпускате колкото си. Опа! Спри да спряме сърцето. Няма страшно, това е пърч фам. Няма никакви проблеми. Държи. Майко, чакай, да го взема. Майко, Не, дай само да огледам наргилето реално. заповядай. Значи наргилето изяде 2 изпускания. Майко, Може и трето. Успокой се, бе. Няма никъде напукано, никъде. Дозировката е много добра. Не се е изпукала никъде. Значи никъде не може да се забележи надраскване, чупене, пукане. Изключително здрава изработка. Поне мога да сте сигурни, че ако някой го бутне, само трябва да се преценявате за въгледите. Аз мисля, че клейма на пърч фам за доживото наргиле е много силен и мисля, че ливъпва за името си и наистина е доживотното наргиле. Добре, така и трябваше така да сме тръгнали. Не, така и така сме тръгнали. стига. Майко. На, дръж. Не, стига. Ти майтап си мислиш. Пипни. Мамо, това Това фръкна. Това направо е така му прави сърцето. Майко, мила, стига. Моля ви се. Милото. Горкото на регенца. Моля, ако го свали. Какво ще кажеш за микса? Микса е един път. Много приятен, много хубав на пушене. А самото наргиле, дръпката, която дава и начина по който се пуши, не мога да кажеш, че пушиш стеймлес. Добре. Така е, наистина не може по нищо да се разбере, че е стемлес. Добре, вече попушихме си малко. Честно казано, мисля, че е крайно време и ние да си кажем всеки какво мисли за наргиленцето. Според мен е наистина брутално малко наргиле. Така е. Пуши се много добре, поне на мен много ми харесва. Това, което аз конкретно виждам като един минус, който най-вероятно не малко хора ще го видят, е липсата на чиник. Самото наргиле е брутално на пушене, преносимо е, но чиниката определено си му липсва. Аз като впечатление мога да кажа, че наргилето, нали, както ти каза, е много преносимо. Това е наистина много голям плюс. Друг плюс, който аз виждам, е леснотата за пълнене на вода и за почистване, понеже наргилето е съставено от 3 части и включения меласа кетчър. Но това, което забелязвам е, че този включен меласа кетчър пропуска малко от меласата вътре. При пушене на по-меласити тютюни водата става на шампанско, както му се вика в наргиле индустрията, и може да тръгне да влиза в маркуча и да се пълни малко с вода. Виждаме, че е почнало леко да отсветява. Да. Също това, което е хубаво да споменем, предупредени сме от производителя за този не толкова минус, а начин на употреба и на амортизиране на самото наргиле. След определено време тези силиконови уплътнители, които получавате допълнително, са предназначени да си смените уплътнителите, които идват в наргилето с тях, тъй като заради меласата и заради постоянното отваряне и затваряне на наргилето, уплътнителите се износват и правят до някаква степен разглабянето на наргилето
една идея по-трудно, това със сигурност не може да се каже, че е минус, по-скоро до някаква степен и плюс, защото получавате по-добър сил на Макар че наргилето. сила в момента също е много добър, още в началото, понеже като сложиш пръста отгоре и се опиташ да дръпнеш от дупката за маркуча, Да, прави много голям вакуум и от абсолютно никъде не взима въздух. да. Просто правите вакуум от всякъде. Просто след време може това да създаде една идея по-сложно разглавяне, тъй като частите по-трудно се разделят една от друга, но както видяхте, имате 5 гумени уплътнителя, които идват Те са допълнително. цял комплект. Те са всички. Буквално може да подмените абсолютно всичко на наргилето и имате чисто нов пърч под. Така че не е толкова минус, колкото някакво вид затруднение във времето, но всяко наргиле идва с своите странности, така да се каже. Така е. Ами добре, нещо друго? Някакъв плюс да кажеш? Плюса, който мога да кажа със сигурност за мен е, че сме пушили много наргилета, разновидности, имайки се предвид, че това наргиле е стейнлес и колко е малко, вади изключително мека дръпка, лека за размерите си. Като се има на предвид, че сме пушили стандартни наргилета, които са големи и дръпката е била много по-тежка. Така че за мен това е едно перфектно, преносимо, компактно наргиле, дори и за домашни условия. Това бих казал, че е перфектното първо наргиле. Добре, чат. Ако решите, някой от вас се вдъхнови от това наше ревю, хареса му наргилето, наргилетите се предлагат в Nargile.bg. Има, ако не се лъжа, с всичките цветове, в случая при нас имаме синьото, нас не е предоставено директно от PurchFam, но сме се постарали, нали, свързали сме PurchFam с Nargile.bg и са заредени там, тъй че може да си го купите в България съвсем спокойно. Наргилето наистина е брутално, силно препоръчвам, ако някой му е харесало да си го вземе. За травел е идеално, за събиранки е идеално, дори и за вкъщи за пушене е много добро. Да, вече ако някой го има, също много се радваме да ни споделите в коментарите какви са вашите впечатления. Да, точно така. Освен това, искаме да ви поканим официално на 11.10. Все още не знаем часа, но следете социалните ни мрежи в Instagram, в Discord. Ще качим със сигурност обява за Нарга Брат събиранка на 11.10. В Cosmos Concept ще бъде. Ще има една форма долу в описанието, в която може да кажете дали ще дойдете или не, за да разберем колко хора има и така да можем да организираме цялото нещо възможно най-добре. Там ще има пърчфамове на масите, които ще може да пробвате, заедно с още някои други наргилета, които ще може да пробвате. Ще се радваме да ви видим, да се запознаем, да си поговорим за наргиле културата, да си поговорим за различните видове тютюн, за различните видове чашки, нагряване, наргилета, как харесвате вие да пушите наргиле в социална обстановка, дали сами в къщи. Като цяло да направим едно хубаво събиране, където да си споделиме впечатленията за наргиле културата последните години. Това и още един път искаме да благодарим на Cosmos Concept, Nargile.bg, най-добрият магазин за наргилета и космотиви в България. Това видео е възможно благодарение на тях. Точно така. Цъкайте subscribe, камбанката и се виждаме в следващото ревю. Довиждане!